Форумът бе открит от председателя на Съюза на офицерите от резерва Атлантик, полковник от резерва Вили Цуров. Той отбеляза, че през настоящата година Атлантик също отбелязва своята 20 годишнина и добави, че анализът на изминалото време е необходим, за да се оцени правилно какво е постигнато и какво предстои да се постига. Изминаха 20 години, откакто сме членове, и 30 години, откакто постъпихме в програмата Партньорство за мир. И през този период много от елементите на нашата национална сигурност се промениха в различни посоки. За нас е важно да бъдем пълно оперативно съвместими с нашите съюзници, да представиме на обществото в отворен формат докъде сме стигнали, как са похарчени парите на данъкоплатците и какво искаме да постигнем допълнително, за да компенсираме загубите. Не смея да твърда, че сме постигнали много, но това, което сме го постигнали, не е никак малко. От името на Министерство на отбраната на конференцията говори доцент Георги Цветков, началник на политическия кабинет. Той отбеляза, че съвсем естествено фокусът за развитието на българските въоръжени сили се поставя върху новите технологии. Изключително важно за Министерство на отбраната е, освен намирането на конкретните технологични решения, да бъде обяснявано пред обществото какво се случва, какви са нашите намерения, защо се предприемат едни или други действия, свързани с разходването на наистина немалък национален ресурс. Даваме си сметка, че, както каза и уважаемия господин Цуров, догонващото развитие ще бъде изключително трудно за приложение на практика. За най-голямо съжаление, ние не разполагаме с финансов ресурс, който да позволи в тези мащаби, в които искаме, и с тази скорост, с която искаме, да бъде реализирано едно тотално превъоръжаване. Би било добре, виждаме примера на Полша, да кажем, но трябва да сме съвсем наясно, че ситуацията и ресурсите на България не са не това, с което разполага Полша, например. В развитието на българската отбрана ролята на човешкия ресурс е ключова. Според полковник Цуров, страната ни разполага с такъв. Самият Съюз Атлантик може да е много полезен със своята експертиза. Има два пъти. Единият път е да настигнем нашите съюзници, като ускорено увеличим модернизацията и превъоръжаването и се освободим от съветското въоръжение. И вторият път, който е малко по-ефтен, бих казал, това е да въведем иновационните технологии в нашата национална сигурност, компенсирайки с това способностите, които трябва да достигнем. А това са най-новите технологии, дрон, антидрон системите, изкуствен интелект, киберсигурност, сигнално-охранителни системи и други, които на практика не са зависими много от количеството на човешкия фактор, но са изключително зависими от човешкия потенциал, а ние в нашата държава този потенциал го имаме. Доцент Георги Цветков пък заяви, че при първа възможност е необходимо да се задвижат нови инвестиционни проекти. Важно е, разбира се, имайки общественото разбиране, политическото разбиране и съответно необходимата обществена и политическа подкрепа, когато условията позволяват, наистина да се пристъпи към нова решителна крачка в задвижването на нов пакет от инвестиционни проекти. Както ще коментираме в първия панел, ясно е, че това, което се прави в момента, се базира в основната си част на решения, които са взети в рамките на редовните правителства, просто защото правомощията, с които разполагаме, както и съответно необходимата парламентарна подкрепа е така да се търси за вземането на конкретни решения. Трудно може да се гарантира подкрепа за реализация на мащабни пакети за превъоръжаване.
По време на конференцията беше почетена и паметта на загиналите преди седмица пилоти в района на 3-та авиобаза.